Аз не съм детето, тръгнало към те и твоя. Знае, че ме виждаш, супер! Може би изглеждам много сам, още се опитвам. Идва този ден, който ще видя всичко отстрани. Супер! Знаем, че всичко ще се промени. Целият свят, това ще бъде щастие. Идва този ден, който ще видя всичко отстрани.